Добро утро на всички. 7:07 сутринта е. Сега, след като вчера показах как е лежака, днеска ще обясня какво ще направя с него и пак ще се опитам да обясня какво съм направил и защо така се развиват семействата. Виждате ли тук за какво стана въпрос? От тата, че виждате ли за какво стана въпрос? Видяхте вътре колко рамки покрива това нещо. Така, 7:07. Айде вече 7:08 и 10 минути. Така, сега. Тук ще видите какво става. Видите какво става тук. Това е отводчицата, дето преместихме старата майка. Тук вътре е стара майка още. Там е с новата майка. Сега ще се опитам пак да го обясня това цялото нещо, защо така става. И защо може да се получи. А не господата с 30 годишен опит да ми се пулят, че не можело да стане. Сега ще го обясня. Ето това найлонче, макар че тук е сложено с друга цел. Тук, как да ви кажа, просто понеже е все още отводчица, исках малко по-топлинка да им дам. Тук има пак огромна дупка, гледам те са го разгризали вече, така че почти го няма вътре найлона и найлона седи по-скоро да не ми залепват корпусите един за друг, а не толкова, че ги прегражда. Сега защо така става? Значи, както казах, когато достигна 8 рамки пило, този, нали така беше? Знаете, наблюдавали сме ги, почнаха от нищото. На практика от нищо почнаха. Когато достигна 8 рамки пило, т.е. рамката с най-младо пило беше почти изцяло с яйца и рамката с най-възрастно пило, най-възрастно, т.е. това, което излизаше с една хранителна рамка, се преместиха горе. На тяхно место бяха сложени долу изградени пити. Изградени, но празни. Защо се прави изградени празни? Хайде първо на долното гнездо да се спреме. В долния край пчелите ще започнат, нали, найлончето, дупката, който е разбрал, кой не е разбрал да е разбрал. Найлонче слагаме, майката отива горе. В долния корпус се допълват с изградени пити. Това се прави с цел, защото долния кошер, нали, долу гнездото, дето остава, те ще варят майка. Но няма да искат да градят. Но пък за сметка на това ще носят нектар през това време. Затова изградени пити. Те ще дограждат по нещо, но много нищожно. Затова изградени пити. Долу няма работа, никаква пита за градеж. Само гнездото и празни пити. Даже може да дигнете и питите горе. Тези, ама медоперговите не, защото те вътре ще имат още яйца, така че те ще ги изразходват през това време. И така, те нектар ще ви носят. И накрая ще имате почти цял корпус с мед след 30 дена. Когато вече ще преместите горната отводка, т.е. майката с горната отводка, не е нужда да въртите никакви входове, повярвайте ми. Ако го правите близко, както са тук на 1,5 м, летящата пчела ще си дойде тук. Без никакви други щуротии да правите. Не е нужно да ги пръскате, поливате, въртите входове и така нататък. Просто миризмата, която е, пчелите ще си дойдат тук, ще се ориентират, са помотат един ден и след това ще се ориентират и ще се върнат. При младата майка ще се започне работа отделно. Те там долу са си свикнали в тяхния ход, това, което си влиза долу, ще си влиза долу. И така в един момент вие ще имате на практика роеви пчели. Това е идеята в цялата работа. Вие да ги докарвате до роене, но да не им давате да се строят. И да имате пчели, които са на практика роеви. Роевите пчели живеят повече от другите около 15-20 дни. След това си имат огромен потенциал. Така че се мъча да ви го обясня. Така, тази майка, която беше горе, старата майка, понеже долното семейство топли, тя го топли, се развива изключително бурно, макар че е само на 2 рамчици. Така, тези пчели, които излизат, нейните, в смисъл младите пчели, защото те върху рамката с яйца там има кърмачки. Тези младите, които излизат, те също се включват в работа почти веднага. Долните им носят, между другото, нектар, мед, там, каквото имат нужда. Те се качват при майката.
защото има дупка, нали? Там се разбрахме, там няма никакви щуротии не слагам. Едно време слагах такива ханиманови решетки, глупости, уж майките да не могат да се срещнат, това са прости. Няма да ви трябва, да ви преди да се срещнат майките, ще ги отделите. Така, пчелите имат, общуват доста. Значи найлона е с огромна дупка. Огромна е дупката. Да могат пчелите да се качват горе, защото тези долните в един момент ще напълнят гнездото. Тоест те са люпят, ама 6 рамки, като се излюпят при 10 рамков кошер, нали се ще вътре какво ще стане, плюс пчелата, която е вътре. След това тези вече ще ви бъдат дълго живеещи пчели. Тоест ще имат огромен потенциал за работа. Така, те почват да се качват горе и започват и там даже да качват нектар. Така че майката горе се обслужва перфектно в това цялото нещо. Долните си залагат маточник и почват, като залеят гнездото, и започват и горе да заливат гнездото. В този момент, вие какво правите? Тази вече тук старата майка ще е достигнала поне 4-5 рамки с пило. Да не кажа повече, но 4-5 рамки спокойно достига с пило майката. На нея пак и давате в общи линии изградени рамки, не ги карате да градят по... Безмислено е да ги карате да градят. Не могат да си фърлят пролета потенциала в градеж. Не ви трябва тези пити. Казах ви, на края на лятото, т.е. след половината на лятото, когато тези сезони тук всичко почти отмине, да речеме, и имам тук малко липало, ще казва, че има, но като посвърши сезона, ще ви покажа как ще градят с захар. Ще ги накараме да градят на захар. Не е нужно на нектар да градят. Нектара на вас ви трябва. И те да отглеждат малки. Така че потенциала, който вие ги карате да хвърлят в градеж на пити, аз ги карам да го хвърлят в отглеждане на малки. Това е цялата разлика в цялото нещо. Така, преместваме я тук вече. И виждате какво става. Голяма част обаче от младите пчели също ще са там, защото те ще са приемчици в този момент. Така че вие не повреждате гнездата по никакъв начин. Това е цялата технология. И за един месец вие имате две чудесни семейства. Като в едното ще има огромно количество мед, да речеме, защото почти целият корпус е пълен долния с мед, понеже майката не е снасяла. Там ще ви се яви и такъв, как беше, безразплоден период, в който, нали, това как беше, борба сакара. Тук ще ви се появи пълно гнездо с, да речем, 6 рамки с млади пчели. Спокойно може да сложите една или две рамки на изход, за да подсилите семейството. Това няма даже да го почувства. Такива са ми технологиите. Разберете, не съм ги измислил аз. Открадвал съм от тук нещо, от там нещо. И в общи линии така. Сега да минем към лежака, за да ви обясня там какво ще се случи. С мене се свърза човек, който отглежда пчели. И, значи може да видите в коментарите Борислав, не мога сега точно да се сетя как е фамилията. Борислав се казва момчето. Вижте, там пише, искаше да ти подаря една жълта майка, може да се свържете с него и да евентуално да си поговорите, ако някой иска нещо да знае за пчелите, или той може би пък, ако реши да продава такива жълти майки. Така, той сега иска да ми подари една такава майка. Сега аз какво ще направя с лежака? Вчера го видяхме в какво дередже е. Там имам заложени маточници. Само на една единствена рамка са заложени. Бяха на 2 на 3, но гледам пчелите са разкарали са другите, заливат всичко с нектар. И само една единствена рамка и 3 рамки има с пило запечатано. Нали? Плюс тази рамка, на която е маточник. Фактически 4, но понеже тя им се пада от старите половинка и затова не е много не го броя. То е срутовска, хайде. Та сега какво ще направя там? Там маточника с една хранителна рамка мед и перга ще отиде в една малка кутийка. И след това ще ви покажа как ще подсъдим майката, тази жълта, тя ще дойде утре, мисля, че ще дойде. Значи не днеска, утре, защото днеска ще я пусне момчето, утре ще дойде. Ще ви покажа как ще я подсъдиме, практически в рой ще я сложиме майката. За да може да бъде приета без да се занимаваме с щуроти, там клетки, храни, държане и така нататък. Ще видите как ще стане това цялото нещо. Отвънка ще ви го изпълня, за да го видите както трябва.
И на практика ще превърнем пчелите, там част от пчелите от онези, ще ги превърнем в рой. С нова майка. И ще ги пратим някъде. Защото тук гнездото е достатъчно голямо, тъмън ще се освободи место да наредиме пити за градеж. Защото лежака малко е позадръстен. Трябва му место. Така че до 2-3 дена, те имат тук вътре още работа за 2-3 дена, но до 2-3 дена ще му трябва место. Айде стига толкова за днеска, че почва и на мен да ми става кафа. Айде, пожелаваме приятен ден и успех, успех, пак повтарям, на всички, даже и на французакалиите. Лек ден!